Хора, вижте. Lamborghini LM002 от 1987 година. 450 конски сили. Бо! Или пък там. Lamborghini Countach LP 500S. Произведена 1986 година. 455 конски сили. 4800 кубични сантиметра и мотора му е V12. Па е красен. Красота. Една голяма парзалка. Ядски дълга. След малко с едно от тези ще се спуснам в тази огромна парзалка. Господи! Уе!